Тази година бях добро момче. Не правих много пакости. Прочетох всичките си задължителни книги. И давах играчките си на другите. Затова, скъпи дядо Коледа, мисля, че бях послушен и заслужавам да получа точно това, което искам. Фемтел те чакат празничните таблети от 1 лев с план за мобилен интернет. Емтел, ти водиш.